Здравейте, с новините по света и у нас. Разследването трябва да установи всички отговорни за кабела, който уби 16-годишно дете на булевард Гешов в столицата. Според бившия градски прокурор Николай Кокинов, експертизи, които прокуратурата трябва да назначи, ще дадат отговор на много въпроси, в това число и за евентуалната вина. Вещи лица коментираха, че от това, което виждат, може да се допусне и криминално присъединяване към електрическата мрежа. Сигурно някакъв специалист, електричар, да го наречем, е извършил въпросното прикачване. Доколко е бил специалист, е видно от факта, че тече ток по място, където не би трябвало да има такъв. Това е нередно абсолютно. Такова изпълнение въобще не може да съществува. Това е правено от човек, който няма знанията, няма квалификацията, няма опита. Кабела трябва да бъде положен под земята, под тротуара, в тръба, за да бъде изолиран. Или трябва да бъде пуснат въздушно, както са тези кабели горе, които са на голяма височина над главата на хората, изолирани. Имахме подобна експертиза с едно заведение, което работеше и се оказа, че всички разрешения ги няма в регистрите. Там също имаше такъв случай. Нямаше ги в регистрите, т.е. документите според контролните органи и органите отговорни за издаването не са издадени от тях. 240 000 ваксини срещу коронавирус пристигат у нас през този месец, а през март се очакват още 500 000 дози. Това каза в денят започва директора на Агенцията по лекарствата Богдан Кирилов. Той очаква съвсем скоро да започне имунизацията на хронично болни и хора над 65 години. Така че на база това колко бързо ще премине фаза 3, ще се направи преценка кога да стартира и фаза 4, в която са включени лицата с хронични заболявания и такива над 65 годишна възраст. Но нашите очаквания са това да се случи съвсем скоро, с което вече ще се включат и общо практикуващите лекари. А картината на разпространение на COVID в страната и днес показва увеличение на случаите. 1349 са новите инфектирани. Направени са 11604 теста. Това означава, че 12% от пробите са положителни. В болница са 3513 пациенти. Излекуваните за денонощието са 748. Починали са 32. През последното денонощие са вакцинирани 3902 души. Така общият брой на поставените дози става 81338. Бурни протести в Барселона. Хиляди излязоха по улиците на града с искане да бъде освободен рапърът Пабло Хасел. Напрежението ескалира и се стигна до сблъсъци между демонстранти и полиция. Според местни медии има най-малко 30 ранени. Пабло Хасел има присъда по обвинение, че в текстовете си възхвалява тероризма и обижда испанското кралско семейство. Музикантът се беше барикадирал в университет Флорида, откъдето беше изведен от полицията. Той трябва да излежи 9-месечната си присъда. Повече от 200 творци, сред които режисьорът Педро Алмодовар, актьорът Хавиер Бардем, подписаха петиция срещу присъдата на Хасел. Според тях, тя повдига множество въпроси за свободата на словото и значението на испанското кралско семейство. С това се разделяме. Още новини ще откриете на BNT News BG в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. Успешен ден!